Коста хора, това е новия епизод на GTA San Andreas. И сега ще продължиме. Почти... Не сме видяли. Какво стане? И моята кола е най-джиджина. Так. Не, то беше, не, то беше. И сега ще гледаме. Hey, it's OG Loc, homie, and I'ma kick a little something like this. Hey, yo, when I come through up in the place, you don't want me to come with a gun in your face. I spit it hotter than anybody in the world could do. That it's shit like sucks. Damn, my shit was whack. Hey, what's happening, Lo? Hey, Carl, what up, man? Hey, dude, you ever thought about getting a writer to help you out with this shit? Yeah, I did. But who, homie? Who? Shit, I ain't in the rap game. You know, that ain't my thing. But, we have to think about something. Man. How about if I get somebody to write something for me, only they didn't know about it? What? I think I just might have found a ghostwriter. I become the reciter, all-nighter, all-writer. Mad Dog's rhyme book from his home in the hills. Mad Dog's rhyme book? Man, you said you helped, Carl. Come on, man. I'm hot like fire, all-nighter, all-writer. When I kick it, I'll do spit it, I hit it. anything, homie. I swear that. Okay? И да, сега ще ходим до имението на Мадок. То се намира чак там при виноват надписа. И сега газ. Оу. Ей така го пържам видеото. Ма пак ги бегам ти, гледай. Да и... Пушен, пак ги бегам. Оу, пропуснах. И... да. Надписът е винаги от. Гледайте какво стана. Аз знам, че е звукозапис. Как беше са? Ако се кликне, докато сте в движение, ще правите по-малко шум. Кликнете и се присъедете към падача. След това... да. Елементарно. То се движи. Падач обикаля. Ако басейна знам, че обикаля, че тук трябва да го дебнем. Тук газ. Това не мога да вземе.
И така. Пазачът идва, знам, че идва. Така, скриваме се тук. И гледаме. И то си отиде. Така, сега отиваме към книгата с релики. Гледайте. О! Тук то си да. Така. Ако видите много време свържете, ще ви види, кликнете и върнете по прибора. Така, добре. Вземи! Това не може да го вземе, така. То! Значи това той не знам дали му е задължително да го убивате, но аз си го убивам. И да. Чао, бе. Ако взимате жилетката. И сега тук взимаме книгата. Така. Излезете от имените и се върнете преди лог, безопасно и да ползвате оръжието си сега, но все пак по-добре да използвате. Обаче ще се заучили, ако успеете да... Ако вземем такова, ще е супер, значи ето го. Ето го това, което ми трябва и... Цак. Цак. Така, 8 патрона, добре. 13 патрона, добре. Тук 20 бих. Така, 16 патрона, добре бе. Така. Така. И това беше мисията. Лесна, безопасна. Да, книга да се леги, не се намира така. Сапа байк ли трябва да използвам, бе? Що скача така, добре. Лаги, бе! Газ. И да, някой пак ми пише по скапания Game Ranger. Значи, хора, ако искате да гледате не само на GTA, на Minecraft. Майко, беги! Значи, ако искате да гледате не само на GTA, ако искате да гледате на Call of Duty 4, Modern Warfare 1, мисиите или мултиплеер, как играем с моите приятели, Кланвар, направили сме си клан там в Game Ranger и играем. Затова, ако искате, просто напишете в коментарчето на Алабама, искам и така. Окей, това, което ти искаш да кажа. Мир, братон! Това беше от нея.